Фонден продължава. Разследващите все още не дават информация за евентуални заподозрени. Няма и обявена водеща версия за убийството на Мартин Божанов в София. В момента, в който мъжът е прострелян, до него е имало жена и дете. Божанов става известен преди години от разследване на антикорупционния фонд. Прякорът нотариусът, според запознати, е заради съмнителни сделки с имоти. Говори се и за схема за влияние в съдебната система. Да видим обобщението и влизаме в анализ. Според свидетелски показания са произведени 2 или 3 изстрела. Възприятията на различните граждани са по различен начин. Първоначалните находки са, че се касае за изстрели с огнестрелно оръжие, които са паднали в тялото и може би в главата на лицето. Ще проверим неговото житие, битие, криминално минало, в какви скандали е замесен. За да разберем дали е професионалист, трябва да го открият. Но използваното оръжие е специфично. То се използва много рядко от професионалисти. Но пък на куршумите, които остават в тялото, не може да бъде направена балистична експертиза. Те са уловни. И така, сега влизаме в анализ на това показно убийство, заедно с бившия следовател Андрей Цветанов, който е на телефонната ни линия, тъй като нямаме възможност в момента да го включим онлайн. Здравейте, господин Цветанов. Надявам се поне телефонната ни връзка да е добра. Здравейте, добра е телефонната ни връзка. Кажете ми, какво за вас все още се губи като поставане на въпроси в това показно убийство? Зачудих се дали да го нарека поредно, но може би ще се въздържа. Въпреки, че имахме такива няколко случая през последната година, какво на вас ви се губи в цялата история и кой е ключовия въпрос, който все още не е изнесен на дневен ред? Ключовият въпрос, според мен, който всякак като факти очевидно става дума за едно предумишлено убийство с средства и начин опасни за мнозина и на лице, което така е известно в престъпния свят, с криминално минало. Все още е рано да се... Освен тези две версии, които официално се издигнаха, втората, според мен, е по-перспективна. А именно? Именно, че той е отстранен от хора, които не им трябва жив свидетел. Тоест, той държи информация, която би навредила на тези хора и това е мотива всъщност те да го елиминират. Ами разбира се, и то не е обществена тайна. Вие мерите много хубава работа, вършите, да, като осветявате тези неща. Той, ако не беше Божанов, той ще е някой друг на това място, който да върши услуги на магистрати срещу заплащане. Господин Цветанов, смятате ли, че разследването ще стигне до поръчителя, защото тук говорим за извършител, но вероятно извършителите са наемници? Или пък не? Какво мислите вие като следовател? Те имат две възможности. Ако не е професионално извършено, то да е от някой, който лично има интерес да го ликвидира. Иначе, нали, преди време работехме добре, знаеме поименно килърските групи в София, които изпълняват такива поръчки, както и килърски групи от чужбина могат да бъдат ангажирани срещу съответно заплащане. Случай, огледа е много важен. И аутопсията също. Винаги остават следи. Винаги остават следи, стига професионалистите да ги намерят. И да се ползват после като доказателство. В случая по-скоро говорим за професионално изпълнено престъпление или няма достатъчно данни, с които да констатирате този извод? То понякога се маскират и като такива, и професионално изпълнените като уж е както беше при един така известен бос с самоделно оръжие, самоделен куршум, в смисъл и куршума, и гилзата не са от стандартни оръжия. Така че всичко това ще реши експертизата. Балистичната, да, огледа и аутопсията, така както и при Георги Илиев, нали, пак беше с куршум уловен, но остават следи. И още нещо, господин Цветанов. Добре подготвено ли е това престъпление? Прощавайте. Има ли белези за предварителна, задълбочена подготовка? С оглед личността,
Очевидно е извършено проучване на мястото, търсен е удобен момент да се извърши. Не е при инцидентен умисъл. Така че да може да бъде случайен човек. Очевидно, това е добре мотивирано. Имало е мотив да бъде извършен. Така че колегите имат много поле за работа в тази насока. Връзките му последно време, услугите, които е правил. Но, както в началото ви казах, ние си ги създаваме. Създава ги тези хора, които Косим Борисов ги назначава, и те после, както Петю Еврото, вече поименно няколко човека могат да се кажат, които съдействат на магистрати да привлечават пари, и те живеят значително по-богато от всички други, които са почтени и честни магистрати. В този ред на мисли, очаквате ли, че ще излязат други имена от една такава навързана мрежа от хора, които всъщност са имали такова влияние над магистрати? Защото не го казвам аз, казаха го други хора, които са мои колеги и са правили журналистическите си разследвания, че връзките не са просто с магистрати, а и с политици на много високо ниво, с политически лидери дори се загатна. Разбира се, то те. Смятате ли, че ще стигнем до други имена? Аз съм убеден, че ще стигнат, но дали ще бъдат оповестени? Дали ще бъдат оповестени, имам предвид. Да, точно това имам предвид. Те вероятно са стигнали през годините много хора до тези имена, но ние не ги знаем, не са публично оповестени. Разбира се, но тук наистина, ако има обективно разследване, пътя на парите, може да се стигне до магистрати, които някога се правяха такива социално-икономически експертизи за заплатата на съпругата, разходите, и се вижда, че те заживяват значително по-добре и се намират средства натрупани в България или в чужбина. Очевидно по непочтен начин. Да. И последен въпрос имам към вас. Аз знам, че не е удобно особено да ви задържам по телефона в този момент, но последно, извършителят, с оглед вашия професионален опит, какво показват тези разследвания? По-висока успеваемост и по-голям процент на заловените извършители? За поръчителя няма да питам, защото там и друг път сме говорили, че много трудно се стига до поръчителя, но поне до извършителя имате ли, как да кажа, оптимизъм, че ще се стигне? Че ще бъде открит, ще бъде заловен, задържан? Ако се работи професионално, аз съм убеден, че може да се стигне. Няма невъзможни неща. Или най-малко трябва да се положат максимум усилия. Но, нали, ето, като чувам примерно вчера от министър-председателя, че виждате ли, правосъдната система не води разследване срещу някого. Ами тя, за да води, тя трябва да има материали предварително събрани от полицията. Начини има, по които се събират, и по тези преписки, които има данни за престъпление, тогава да води разследване, че самия следовател да разследваш, когато и да му доведа, той не може да го разследва без да има доказателства някакви, или поне като начало данни, които да станат доказателства. А що се касае до това, дали ще се стигне, по-моему може и трябва да се стигне. Тъй като очевидно не е чакано дълго да остане самичък и да го убият, да го убият пред съпругата и децата му там, и майка му да изпадна в такова състояние. Очевидно, безсеремонно е действано. Вие сега ли чухте за Мартин Божанов, или от вашата професионална кариера, работа, всъщност сте срещали това име и друг път? Не, никога не съм се срещал и не съм чувал за него, но вчера, както разбрах от колегата Рашков, че той е разследван и конкретни лица има, които са свързани с него, тези неща не трябва да се помълчават и... Да. По-моему, само това не е достатъчно. Трябва да се вземат и мерки спрямо тези лица. Ако те самите нямат морал да се оттеглят от политиката или от местата, които вземат като магистрати... Макар че тук има етични кодекси, някои, когато работят тази професия, има етични комисии, които не може да председател на съд да си купи къща, примерно на 200 000 лева за 10 000 лева, и тук да говорим за етика и... Ами тук стигаме пък до правомощията и дейността на едни други органи, които трябва пък може би да се позаинтересуват и да извършат нагледните проверки и действия, за да се установи има ли разминаване в имуществото, финансите, с които разполага един или друг магистрат и така нататък. Това, за съжаление,
трудно ще го направим ние журналистите. И като цяло през последните дни доста активно се говори какъв подвиг правят журналистите, но ми се струва, че всъщност не трябва да се разкриват престъпления заради само журналистически разследвания, и самите органи на реда, правоохранителните органи също трябва да си свършат работата. И всъщност от тях да получаваме в голяма степен информацията. И пак повтарям тук, поздравление за колегите от Антикорупционния фонд. Ние цитираме тяхно разследване от преди години. И да, нищо след него. Определено винаги съм се възхищавал и по всички дела, които съм работил. Всичко, което в медиите се публикува, съм го искал на хартия носител, за да се запозная с него. Тъй като имам изключително много смели и почтени журналисти. Така е. Благодаря ви, господин Цветанов. Беше удоволствие да разговарям с вас. Ще ви очаквам в студиото ни следващия път, и то много скоро. Предполагам, надявам се, опитвам се да бъда оптимист, че тепърва през следващите седмици ще научим повече. Силно се надявам да научим и повече за останалите хора в една такава евентуална мрежа, за която се говори, от влияние, упражнявано над магистрати, от тази мрежа с връзки с политици. Всичко това, което се изговори през последните дни, пак казвам, не го заявявам аз сега за първи път в нашия ефир. Сочат го и разследванията на колегите. Благодаря ви много още веднъж за този разговор. Андрей Цветанов, бивш следовател в ефира на Твоя ден. Сега поглеждаме към темите, уважаеми зрители, които тепърва предстоят в предаването до 12. Над 330 души годишно умират на Балканите заради замърсяване от въглищните централи, сочи международно проучване. Вредите и механизмите на тецовете за намаляване на вредните емисии обсъждаме с експертите. Войната между институциите, гост, бившият говорител на служебния кабинет на президент Антон Кутев. България разполага с първия си медицински хеликоптер. За спешната помощ по въздух говорим в студиото. На фона на земеделски протести с подкрепата на Унгария, Европейския съюз одобри нова допълнителна помощ за Украйна. Разказваме ви за всичко това наживо. Заявките на президентството на прага на ротацията коментираме с политолозите Първан Симеонов и Любомир Стефанов.